Това са от моя плин. Виждаш, ти харесват. А това са 100 бона. Значи утре летиш. Полиция, си бимо. Je veux voir un avocat. La fausse monnaie, ça m'intéresse pas. J'ai une proposition à te faire. C'est quoi cette meuf? C'est juste une gamine. Elle est arrivée il y a moins d'un an. Attends, tu vas venir avec moi. Lâche-moi. Trouve-moi qui l'a vendue là-bas. Elle t'aidera à t'orienter. On va dire. Защо ли? Защото аз съм оттам. Айде, тръгвай. Чекам се, Микава. Какви търси циганки българки? Само мечта ли искаш? Каква е разлика в цена? There are different offers. White, black, gypsy. Мога ти намеря каквито искаш. Come on, Савко, не си. Ще намерят каквото и да правиш. Мога да остана при Лена. Я не продава бърчетките. Някой ти е не самотош, вярно? Да не си по-що скоро занимаваш? Искам да поправя грешката си. Не искам да ям пак бъл. Страшно ли, са ва марши, окей? Си жизнь мусор ти мед. Си я рести си, я ва па сан сортир, фо ги ретурна в Франс. And why are you so interested in that girl, Elka? I can set you up with all the girls here. Та, ще в България ще не ги открият. Ти ва ва, ту ва за оръжи.